Представителите на Спаси София алармираха за съмнителен строеж в столичния квартал Възраждане. Сега поканих архитект Росица Николова. Добър ден, добре дошли. Много ми е приятно да ви видя. И архитект Иван Караджов. Добър ден и на вас. Добре дошли в нашето предаване. Мисля, че за първи път идвате. Така е. Но пък за първи път ще представите този проблем, който възникна за жителите от квартал Възраждане. А той е доста сериозен проблем. На пръв поглед изглежда като нещо тривиално, проблем в квартал. Но този проблем наистина си заслужава да бъде коментиран, за да не се допуснат други подобни в столицата. Със сигурност проблема може да се каже, че от средата на юни месец, когато всъщност се затвори имота, за да започне строителство. А при затварянето на имота се оказа, че част от улицата, по която са минавали всъщност гражданите, а именно улица Георги Златаров, остава част в бъдещия строеж. Тогава се оказва, че още 2000-та година тази въпросна отсечка, независимо, че е павирана, че хората дори там са спирали и са плащали за зелена зона, се оказва, че това е било част от имота и не е било улица никога, независимо, че хората са използвали за да си стигат до домовете. И тук стигаме до парадокса. Имаме един участък, който е павиран, по който хората са достигали до своите своя блок, но в един даден момент... Това е въпросния блок. Това е въпросния блок, точно така. И момента, в който се загражда улицата, вече техния достъп е отрязан. Хората протестират, но ефекта е никакъв от протестите. Тук не бих се съгласила, че е никакъв, защото силно се надяваме и с нашата подкрепа, която вече няколко седмици ние, различни колеги от екипа на Спаси София, заедно и с нашите юристи, проверяваме казуса. Казусът тръгва още от 2015 година и продажбата на този имот, защото той е бил общински. Той преминава през един доста така порочен търг. С един явил се кандидат. На практика този кандидат дори едно левче не наддава на сумата. След това спечелилия търга за около 800 000 лева закупува общинския имот. След това го препродава на близки свои фирми за 40 000 лева, така че там дори има и НАП къде да погледне и да види какво всъщност се случва в цялата тази документация по продажбата на този общински терен. Архитект Караджов, какво бихте допълнили вие? Тя фактологията, за жалост, не приключва тук. Да. Впоследствие през годините, тъй като това е бил имот, който е отреден за търговска площ, от порядъка на сграда с два етажа, през годините минава през различни трансформации, за да стигне до сегашната ситуация, където имот е отреден за сграда със смесено предназначение, един етаж, партерен плюс 4 допълнителни. Въпреки, че отреден за това, наши проучвания показват, че тези параметри не са спазени. Какво означава това? На страницата на инвеститора, където той е обявил апартаменти за продан в тази сграда, по груби сметки, на базата на обявените от него квадратни метри, ние стигаме до заключението, че над 70% от тази сграда е всъщност с жилищни функции. За да бъде смесена, трябва да са не повече от 60%, което води след себе си до няколко големи проблема. За да има разрешително за строеж тази сграда и то да бъде законосъобразно, тя трябва да отговаря на отредената функция смесено, но тя всъщност е изцяло жилищно строителство според информацията. Когато се подготвях за предаването, разбрах, че това е зона за защитен воден обект. Точно така, в непосредствена близост. Всъщност той попада в зона 2 и 3 на София Баталова воденица, находището. Тук също има особен казус. Ние дори сме донесли с колегата, можем да ви покажем нашето проучване какво показва. След запитване към РИОСВ, да го покажа на зрителите. Може, да, разбира се. Всъщност от 21 юли месец на втората страница може да видите РИОСВ отговарят всъщност, че за инвестиционното предложение, което е в имота, предстои да бъде разгледано от РИОСВ.
Само като справка, януари месец е издадено разрешението за строеж, респективно февруари е влезнало в сила. Тук говорим няколко месеца по-късно, че все още РИОСВ не са били осведомени. Днес в комисия по архитектура, на която бяхме, да, заедно с господин Бонев, който покани всъщност кметицата госпожа Савова да отговори по въпросния казус, тя каза, че вече има отговор от директора на РИОСВ. Да, подобен отговор има. И тук отново можем да си поразсъждаваме датата, която се вижда, е 24.7. Тук говорим буквално за 3 дни по-късно директора на РИОСВ вече има становище, с което казва, че да, няма проблем. Честно казано, тук всеки много бързо може да точно това да се замисли, как за 3 дни успява да се разгледа един подобен казус, при положение, че масовият потребител, гражданин, никога не съм предполагал, че Министерството на околната среда и водите работи с такава скорост. Ами ето, че могат и ние явно... Вече да е дигитализирано всичко и... би било добре. Но в случая отново буди под някаква форма съмнение дали постфактум, нещо, което е трябвало да се случи преди издаването на разрешение за строеж, всъщност бързичко не се осигурява с цел в момента да се защити районната администрация. Добре, нарушенията не са едно или две, доколкото разбирам аз. Не са... По нашите справки, да. Дори, за жало с това, бих казал, че те не се изчерпват. За този район се знае от години, че всъщност има високи подпочвени води. Улицата не веднъж или два пъти е пропадала. Сградите наоколо се слягат. И за един такъв обект би трябвало да бъде направено геоложко проучване на терена, за да се укрепи правилно, за да няма последващи слягания. Нещо, което при среща в общината беше казано, че има такъв, има такъв геоложки доклад, който, разбира се, не беше предоставен, което буди съмнение, тъй като в него няма търговска тайна. И в следващия момент, включително днеска потвърдено от госпожа Салова по време на комисията, че тя, така бих казал в кавички, с загриженост за гражданите, ще е възложила ново проучване на улицата с сондажи, които да всъщност да се види дали има пропадания и няма пропадания. И пак казвам, нали, с кавички, нали, за да се докаже на хората. Може да пропадне целият блок. Точно така. Ами в момента, дори кадрите, които виждате от вчера, ние бяхме на място. В момента се изпълнява укрепването на изкопа или набиването на пилотите. Доста голяма част от живущите вече споделят запукнатини в техните жилища, които са се случили вследствие на вибрациите. И тук наистина идва въпроса, как е направено укрепването, изпълнява ли се по технология в момента строителството? Както казва вашия председател, господин Бонев, поредната общинска схема. Той обича да употребява. За жалост, наистина мирише на нещо такова. Винаги се захранват частни интереси с тези подобни неща, които разискваме сега с вас. Имаме и един видеозапис, който искам да излъчим, защото той е доста показателен. Става въпрос за това, че трудно влиза кола, доколкото разбрах. При една от срещите, на която и аз присъствах, бяхме в районната администрация. Тогава кметът на района, архитект Диков, при разговор, че всъщност е доста проблемно преминаването и по какъв начин автомобили със специален режим биха преминавали, той каза колко пъти би се наложило да влезне линейка или пожарна. Той е достатъчно един път да се наложи и да бъде фатален. И дори така много тъжната истина е, че се случи няколко дни по-късно. Слава Богу, се оказа битов инцидент, който не е зависел от времето и колко бързо ще стигнат. Може ли да видим това видео? Ние извинявайте, не правиме сеир, но понеже блокираха достъпа на линейки и пожарни тук от общината с тази глупост, и просто да ви попитаме, пречи ли това нещо да влезе нормално пожарна и линейка, за да се обслужат гражданите? Пречи, разбира се. Как те не могат? А те искат да затворят изцяло улица. Аз казвам нещо, което всеки мога го види. То се вижда. Благодаря, защото за нас също е така. С това безумно решение тук, те затвориха даже и този път и казват, зам кмета ни казва, колко пожарни и линейки се налага да минават през този блок.
Ми ето, наложи се сега, и какво става? Не, не дай си Боже да дойде пастълвата. Да трябва да ви пешло и да гасите пожар. Не, не, какво ще правя? А какво ще правя тук? Поредния блок. А, с магазинчета. Да. Те думи на човека, който сте записали, той казва поредния блок. Точно така. Представите ли си колко подобни места има в столицата? Точно по тази причина и ние си даваме ясно сметка, че не може и само да говорим за проблема с строителството, ами да. Трябва да седнем да говорим и за конкретни решения. Така че ние от Спаси София си поставяме едни краткосрочни, средносрочни и дългосрочни мерки как да решим този проблем. Със сигурност една от първите стъпки е всъщност да се спре това безпардонно разпродаване на общинска земя, какъвто е и този казус, за да може наистина Столична община да прецизира своите имоти и потребността от тяхното разпродаване. Последваща стъпка е всъщност да се актуализира спешно регистъра на общински имоти, защото е тъжно да осъзнаем факта, че те има доста, които имат актове за общинска собственост, но не са вписани и описани. И оттам вече да си поговорим така за други мерки, които биха могли да се вземат за проблема с застрояването, свързани с колаборация с държавата, относно имоти, които са с отпаднала необходимост, било различни военни обекти или обекти на железницата, които биха могли като имоти да бъдат предоставени на Столична община, за да може тя да прави замяна при подобни като този казус. И така дългосрочната... Ами надяваме се, вие подкрепяте един от кандидатите за кметове на столицата, господин Терзиев, господин Бонев, пък така може би ще бъде и председател на Общинския съвет. Така чувам и такива новини, тогава ще решите въпросите много по-лесно. Все пак хората трябва да повярват, за да ги изберат. Така е. Ние и за това като организация влезнахме активно в тези разговори още в края на миналата година, за да може заедно с партньорите от Продължаваме промяната и Демократична България и екипът на София да изработим максимално подробна и конкретна програма, по която още ден първи да можем да започваме отвоюването на София от сегашното 18-годишно управление на ГЕРБ, но и не просто да бъде една битка за целта на една битка, а всъщност да имаме конкретни действия, конкретна виза за това къде искаме София да се развива. И ако мога да спомена така трите основни приоритета, за които ние се борим. Първия, който изключително засяга и съответния казус, масирана инвестиция в местата, където живеят хората, в кварталите. И то не просто тук-там управяне. Но инвестиция, надявам се, не за презастрояване. Не, говориме за комплексно подобряване на градската среда, създаване на така наречените градски оазиси, където хората да получат най-накрая достъп, останало има много, те да получат достъп до качествена градска среда. За да може това, разбира се, да се реализира, се бориме за абсолютно безкомпромисно управление спрямо корупцията и подобряване на начина на случване. Аз си чуя, как може един такъв голям, висок блок да бъде изграден без съответните знакови и нормативни документи, които трябва да притежават, за да започне? И при нас се появи точно това колебание. Защо се случват подобни нередности? Има ли ги? И в случая ние желаем и смятаме, че е абсолютно ключово да се направи проверка от страна на главния архитект на Столична община, в частност дирекция строителен контрол, както и РДНСК. Да. Защото това, което спомена и колегата във връзка с предназначението на имота, за нас под някаква форма тук е разковничето на този казус, защото има имот, който е за нежилищни функции и според нас не е спазено и разрешението за строеж следва да бъде проверено заедно с цялата документация към него. Да. Призоваваме това в крайна сметка компетентните органи да се сезират, включително и прокуратурата, защото тя има това право и в крайна сметка цялата процедура трябва да измине по пътищата на правовата държава да се види дали това разрешително е издадено по законосъобразен начин. Много хора видях, че са дошли при вас. Ами, ми
мисля, че около 100 апартамента има блока, така че има, за жалост, доста недоволни по няколко причини. Разбира се, в момента въпросната улица, която коментираме, попадаща в частен имот, тя е временно отворена, но отворена в срок от 6 месеца. След тези 6 месеца тези хора отново са изправени пред казуса откъде и по какъв начин ще минават. Така че не трябва да оставяме подобни казуси да бъдат замитани, а напротив, трябва да дадем гласност. Ние заставаме именно зад гражданите с цел да се намери едно разумно решение. Дали ще успеете да направите София един по-адаптивен град за хората, които живеят тук? Ще успеем да я направим. В крайна сметка, за да няма и такъв казус като този, трябва системно решение. Не е само този, но не е точно един, така. Да. Това е системен проблем, който се случва перманентно някъде из града. Затова ние предлагаме и системни решения. Интегриран подход, където всъщност преосмислене на публичното пространство, за да това равномерно да бъде разпределено между хората. Както каза и моята колежка, на първо време спиране абсолютно на продаването на общинска земя, за да може тя да се използва за публични цели. Спрете на време, защото може да останем без нея след така време. Е, така да. Е. И разбира се, трябва и да добавим, в София има изключително много терени, които са с отпаднала необходимост. Там общината трябва да влезне в разговор с държавата, за да можете да бъдат утилизирани за публична, точно за публични мероприятия. Още 2015 година можело е просто Общинския съвет да не взима това решение, да не продава на търг този имот и той да бъде за зелена площ, която видимо има нужда в мястото. Да, но имотът е продаден вече. Така, да, да. Продавам, да. Освен големи възможности за развитие, които трябва да се търсят, ние трябва да мислим вече и за по-високо качество на живот за хората, които обитават столицата. Със сигурност не е случайно и ние сме си поставили нашия първи приоритет инвестиции в кварталите, точно за да се върнем под прозорците на хората. Да може хората да видят едни равни тротуари. Стига да не са близко прозорците един до да, друг. Наистина, да, стига да не са близко. Да. Разбира се. Да. Да си казват на здраве от единия блок до другия. Да. Със сигурност си представяме кварталите под някаква форма да бъдат доста по-социални, да има повече места, където хората могат да се събират и да им бъде приятно. Повече места с засядане, повече детски площадки, повече спортни игрища, защото е хубаво и за спорт да може да си говорим в кварталите. Разбира се, за тази цел трябва да има подреждане на паркирането, урегулирано, подредено в съответните паркинги. Така че, всъщност, проблемът е комплексен. С едно действие няма начин да бъде постигнат резултат. Трябва да е интегрирано много неща едновременно в една определена зона, но това единствено може да се случи, ако се смени изцяло и начина, по който се случва. И понеже сте млади хора, трябва да направите малко повече сцени в София, да има къде да се изявяват младите таланти. Ние напоследък забравихме за това, като че ли го сложихме някъде в така много задна позиция. Един от проблемите, че ги няма е, всъщност няма ги местата, или не се поддържат, или са занемарени. Пример за това е Летния театър, който е заграбен от преди вече забрави колко много кучета, години. Там има един кучета, мисля, само отпред, от него стоят, да. И поради тази причина, всъщност, бездействието на общината вече толкова години и малкото, което го има, да го върне под свой контрол и да почне да се грижи за него. Ами добре, аз искам да ви пожелая успех. Следващия път ще ви помоля да поговорим малко вече за вашата визия за София. И как трябва да изглежда града, който е на България. Той не е само на софиянци. Благодаря ви много. Успех на изборите. Благодаря за поканата и с голямо удоволствие ще говорим и за нашите приоритети. Ще ви поканим. Ние излизаме в ваканция, но на 4 септември започваме тъкмо в разгара на кампанията. Да. И може би тогава ще видим и вашата програма, която сте изработили. Всеки момент се очаква и всъщност това, върху което... Имаше една партия, всеки момент очаквахме програмата, минаха изборите. Тя е зададена и обявяването на двамата кандидати, така че ще бъде достатъчно рано, за да може да бъде обсъдена с абсолютно всички хора. Много е важно хора. Сега хората да се запознаят с вашите кандидати. Ние всеки ден сме на терен, така че може да се... Но не виждам много по медиите.
да се представят. В момента дори под някаква форма фокуса ни е да бъдем при хората. Всеки ден сме в различен район. Да, но нали знаете, ако едно нещо не се покаже по телевизията, то просто не е станало. Такава е нагласата в днешно време. Това, да, но ние искаме да покажем колко сме близко до хората и как искаме тяхната обратна връзка, както за нашите приоритети и за техните проблеми, а и за да намерим заедно решенията. Нашият колега, радостен редактор, казва, че ви очаква в Панчарево. Панчарево или Кокаляне? Панчарево сме другата седмица, така другата че ще седмица. Се радвам да се видим в Панчарево. Да. Благодаря ви, благодаря ви много.